И здравейте хора, съм ви Проци, днес шумата ще има. Това ще е ревю на 1.9, новата Minecraft версия. Та значи така. Значи обикновено Minecraft е яка игра. На се вижте. Game Mode 1, така. Значи няма ново. Шегувам се. Значи първо има Purple блок, Purple пилър, Purple... Да, това е. И Endstone Bricks. Така. Това са блокчетата. Има и Ender Rod. И тия плантове, дето могат да се слагат. Не знам защо. И End Crystal. Тук виждате, няма нови неща в Redstone. Но вече лодките се крафтват с на по-различен начин. Не мога да го обясня сега, айде. Значи, това да покажа какво е. За храна има битрут. Колко вече са едни и същи. Има нови стрели и нова анимация за опъването, шилдове, още почанки и той е Dragon's Breath. Ще го спробваме и сега. За материали и това е всичко ново. Това нека ви покажа. Ети елитра се слагат на гърба и си мислите, Вики, това е просто на метала. Не е на метала, вижте са. Цък. Да, това са крила. Доста хубаво се лите с тях. Така. Къде ще... тук ще се направя на платформа. Така, значи това са Ender Dragon главите. Тук може да се ги сложи, така. Шилда се слага тук. Може да блоквате атаки и биете. Блоквате атаки и биете. Значи, End Crystal може да се сложи, мисля, че само в Nether, защото тук цъка ми ще не става. Не в Nether, в таковата. Искам да разбера какво това Шкулкер. Доста. Да, ето тук. Ето. Това са. Това е Ender Rod. Това са свещи, които могат да се поставят по странен начин. Шкулкер. Ще да се кача. Искам да се кача някъде, дето не може да ме докупа нищо, защото искам да изпробвам това Dragon's Breath, защото в момента не мога да го... това да не победи нищо, да не хелпва за Ender Dragon, значи. Game Mode 1. Game Mode 0. Така. И тя ще се украся дръвчето е тук. И тук ще правя ревюта. Това ще се го обградя от свещички. Така. Нека така да е. Така. И те ще ги свърляме това. Ender Crystal, Dragon's Head. Искам школка да... Това е много странно животно. Плаши ме. И този Dragon's Breath в момента нищо не прави. Game Mode 1. Така. Виж, как се случваше Ендъра? Крилата са много хубава анимация, ама така. Значи не трябва. Това. Къде отиде, бе? Тук е. Къде са, бе? Къде са? Тя портали и тя е в Ендър. Значи
Усещате ли новия звук? Като дадете нещо си едно фуф. Така, значи 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, не, 2, 3. Май така се правеше. Сега нямам идея как се нареждаха. Не беше така. Това на време ще ми отнеме да ходя до Недъра. Може да ги също да ги фърлям вече. Да се... Яко! Това е яко. Даваш ли? Аз не съм виждала село до сега. Смисъл в тази новата версия. Яко! Скелети най-после не се държат лъка, че винаги са готови. Абе, те са много здрави. Дали? Или аз съм просто... И те са хубави стрели, ама са странни. Няма да обяснявам. Че съм толкова добър в обясняването. Да, това е вярно. Имам само често си по разказване по човек и природа. Ха-ха-ха, лол. И ми не стана. Къде? Значи няколко крачки на тука. Така. Здравейте. Така. Мага, това е доста странно. Не помня, че беше толкова трудно. Обърках се. Това ще е доста време, ще отнеме. Няма да ползвам. След малко ще се откажа както обикновено. Weather clear. Okay, fuck this. Зомбите то ще горят ли? Не. Invisibility hour, what? Това е много яки нещо може да направи. Това ще е най-фателитото.
Къде е Swift на Self Poison 5 секунди, Stun Damage. Ой, това ще боли. One shot. Instant Damage. Да се напълним на хубаво да сме готови. Здравейчки. Че вилджерите, може и те да са ги оправили, смисъл да не са такива дългоноси. Здравей. Какъв е този материал? О, май гад. Като го боли се дига ръцете. Нищо става тука. Не, achievements, options. Keep on. Сега харесва ли ви? Ай, не се възпрам.